Шофьор блъсна велосипедист на кръстовище в Русе и избяга. За щастие, жената с колелото се отървала само с оплаха. Инцидентът стана днес преди 11 часа на кръстовището между улиците Плиска и Янтра. Миглена Велева карала велосипеда си по пътя с предимство, когато от пресечката засякал автомобил, управляван от жена. След като била съборена на земята, Миглена се опитала да се изправи, но вместо спирачка водачката на автомобила дала газ и повлякла падналата на земята жена заедно с велосипеда. Цяло чудо било, че под гумите на колата не се оказала тя. Като видяла, че Миглена не е пострадала, жената се качила в колата си и избягала. Аз пресичам тук и с колелото и една жена там от Виме с улицата тръгва и ме влачи до тук. В какво състояние сте? Имате ли наранявания? Не, само в шок, дето бях и тук имам охлузване на левия крак. Плашихте ли се много? Да. То колелото остана под колата и аз бях на предните гуми. Бяха колелото остана посредата на колата. Този ти... че беше колелото, смисъл, защото аз ще да бъда под това. Да, извадили сте късмет. Да, тя, нали, тя ме вижда, блъска ме и продължава да ме влачи. Тя ни спира, ами направо газ дава. Тя зато ме влачи толкова дълго. А тя избягала? Да, тя се тръгна. А видяхте ли номер или нещо? Да, 2730. На полицията си казали, предполагам? Да, те бяха тук и бърза помощ беше тук. Дойдоха на време хората, всичко. Кръстовището на Плиска и Янтра е едно от опасните в града и преди там редовно ставаха инциденти. От общината предприеха мерки, като сложиха изкуствена неравност за ограничаване на скоростта.